И добър ден, това съм Асасус БГ. Имам добра новина. Опозицията в Унгария беше победила. И тогава, като е победила опозицията в Украйна, какво означава това? Виктор Орбан е подал оставка. Дано и тук да стане така. Възраждане, Меч и Величие да победят. И Прогресивна България, може би и ППДБ. И тогава ГЕРБ, ДПС, БСП, Има такъв народ да ги немаше въобще. Това ако стане, ще е най-хубавото нещо на земята. Ама те всичките почнаха да се плюят един други. Меч мрази Величие, Величие мрази Меч, Възраждане не мрази Меч и Величие. Какво е това? Каква е тази опозиция? Но въпреки това не мога да им се обидя, защото те са велики хора. Нито ГЕРБ, нито ДПС, нито БСП, нито Има такъв народ ще вземат властта. Нема как те да я вземат. Единственото или Възраждане, или Меч, или Величие, или Прогресивна България, или ППДБ ще вземат властта. И след отказ на ВСС има и още нещо. И това е, че Борислав Сарафов няма да е временно, че Борислав Сарафов повече няма да изпълняваш длъжността в главен прокурор и така нататък. И така нататък. Месия, то всичко е на поезия, мамка му. После мога да направя от ресторант, от некъде на разходка мога да направя клип, но това съвсем е друга тема. Клип ли ще е, нещо ще е наживо ли ще е, лайв, ама може би после, не се знае, кой знае. Важното е да сме живи и здрави, пък който ни пропусне, ще говориме и за моя днеска за ЖП инцидентите на влаковете, ЖП инцидентите, които се случиха. Значи това беше преди години, на 20 май 2000, на 20 юли по-точно. На 20 юли 2000. Това беше на 20 юли 2000. Деца вече było. На 20 юли 2011 година. На 20 юли 2011 година локомотив 4489, 44089, това е 0 от 5, но иначе е 4489 с 5 вагона на влак 2615 София-Варна се запалва малко преди гарата, малко преди Ресен. Малко след в междугарието Лесичери, Ресен, близо до Горна Оряховица. Огънят е обхванал първите 2 вагона, но пътниците са имали време да се изнесат. Жертви и пострадали няма. Останалите 3 здрави вагона, заедно с всички 200 пътници са извозени до гара Павликени, оттам с други влакове и с автобуси до там, докъдето се решили да тръгват. Локомотива се е запалило маслото в двигателя на електрическия влак по време на движението. То се запали 44-169 на влак 2610. и 4,81 се беше запалил също. 44,81 беше пламнал.
Това е единствения случай с влак, който се е запалил като двойна тяга. С двойна тяга, с два локомотива. Бяха 4481 с... Ама не знам кой влак. София-Бургас през Карлово ли да е бил влака, или София-Бургас през Пловдив, не ми е ясно, но беше бърз влак от Бургас за София и малко преди в междугарието Айтос и Черноград се беше запалил. 4481 беше пламнал. И тогава оттам се беше запалил и го бракуваха и нарязаха. Заради спирачките или нещо се беше запалил. 44151 с влака. Влаковия локомотив беше 44151. Той с влака беше изтеглен. Можеше той да предвижи влака до София, но няма как. И затова са автобуси. Затова са автобуси. И влака Бургас-Карнобат също се беше запалил. Бързия влак Бургас-Карнобат също се беше запалил. 4496 96, така е номера на локомотива Шкода. 4496 се беше палил на спирка Кликач и е бракуван и нарязан. А малко преди да потегли от спирка Охрид в посока Бойчиновци и Ракево, 4474 на 26 юли 2013 се беше запалил тогава там на спирка Охрид, секунди преди да потегли. Жертви и пострадали няма. Също електрически мотрисен влак МВ се беше палил. Воистина. Как е? Бива, хайде нека, поздрави на Емил. Един приятел, извинете. 4281 беше локомотив серия 42. Сега от 42 има един останал 184, но това е друга тема. Серия 42 беше 81 с ламинатен кош, мисля, че. Имаше и такива запазени. 4472, който е експониран като паметник в Висшето транспортно училище Тодор Каблешков. Единият е изоставен в Горна Оряховица, а другия си беше до последно във Варна, мисля, че не знам в Русе ли, Варна ли, на кое да беше да знам, и той ето го, 4281 беше. Той пристига с влак 9101 Шумен, Русе Шумен на гарата в Шумен и задницата му пламва. Задницата му се запалва, след което и малко половината част от близкия вагон се запалва. След което е починал. След което нищо нема жертви. Имаше и влакови инциденти с жертви, като например на Централна гара София, бяха се подпалили няколко вагона. Някой беше подпалил 2 вагона. Няколко вагона бяха подпалени на Централна гара София и клошари вътре имаше и те загинаха. Също имало и инцидент в бързия влак София-Варна. Малко след гара Каспичан влака се запалва, но един пожарникар успява да натисне спирачката и благодарение на него пътниците са изведени в безопасност. Имаше и една трагедия, която е една голема трагедия, довела до смъртта на 9 души. Влака София-Кардам на 28 февруари 2008 година в 23:40, малко влака преди да влезе в Червен бряг, се чува огън. 4 момичета в вагон кушета, в кушет вагона. Те беха имаше и кушет, и спален вагон, и пощенски. И още няколко вагона. 9 вагона са били. 9 вагона са били. След което оттам. С влака беше от София до Кардам, номер 2637,
с машинисти Христо Колев, който после по-късно почина от обгазяване. От раните и станаха жертвите 10. И Георги Николов, който е болен сега. Който е болен и е пенсионер по болест. След което влакът се запалва при Червен бряг. Запалва се Кушет вагона, а по-късно се разраства и към съседния спален вагон. Само 9 души са загинали, от които 5 са от Добрич. И един на музея, директора на един от музеите, Рашо Рашев. След което Георги Георгиев Шафнера е виновен. Също така началничката на влака Иванка Костадинова и Георги Иванов, директор на спални специални вагони, който е издал заповед. Те са били заключени страничните челните врати, мисля, че тия, където са да се преместиш от вагон в вагон. Вратите бяха заключени с щифтове под заповед на БДЖ, като мярка срещу крадци. Огънят влак е изгорял напълно и машинистът Георги Христо Колев, машинистът, се е тръгнал да спасява пътниците, като откача трети горящ, откача тези два във влака, са били 9 вагона, той откача тези двата горящите, откача и третия горящ вагон, който е бил наполовина изгорял, и откача другите 6, за да не се запалят. За да не се запалят и те са прибрани. И машината може би е прибрана. Влака 2637 София Кардам до Повеляново беше с електровоз, а от Повеляново до Кардам с дизелов локомотив, бързия влак. Имаше и доста трагедии, довели до имаше доста инциденти, довели до смъртта на пътници. Има някои, които се разминават и без жертви. Бързия влак се беше запалил. Влака също така и влака София се беше запалил. 86 нещо си, 8600 и кой беше, не знам, се беше запалил. Дебек бързия влак София Бургас през Пловдив се беше запалил на гара Коньово в късо съединение при електрическата инсталация. Може би това е причината на гара на пожара и във влака София Кардам. След което началничката успява да спаси всички, но тя беше единствения пострадал човек. Огън къде гори, къде дими. И на Буново имаше кървав атентат миналия месец на 9 март. Почетохме доста години, не знам колко, не помня. Години от най-кървавия атентат в историята на българската история. 28 и някакво обуще май. Най-кървавия атентат в историята на българските държавни железници беше ето тази кървава драма. И това беше най-кървавата драма, като влака се водеше 326 и беше от Бургас за София и имаше има мъже с турци, Мехмед Али Абдула Чакър нещо. Има мъже, които са турци, които са от протоатентатори, от протурския тероризъм, и беха по-точно от протурския тероризъм трима терористи, които беха турци, не им знам точно баш имената, не съм сигурен как им беха имената, но те поставят бомба ръчно направена бомба, поставят в купето, в вагона за майки с деца,
във влака номер 326. В 326 в Бургас, София. Те във влака избухва тунела в 21 часа и нещо, избухва на гарата влака, избухва бомбата, а по принцип е трябвало да избухне в тунела. Но благодарение на това, че е имало маневра на гара Златица, маневра на гара Златица е забавило влака и той е избухнал на гарата. Бомба. Избухнал е там на гарата, а не в тунела, където е трябвало да има повече жертви. Загиват 7 души, и след които и две деца, Стефан и Георги, на 12 и 13 години, две деца, Стефан и Георги, които се водят аутисти. Те са избягали от училището за глухонеми в Казанлък. В Казанлък. След което имаше и 9 души беха ранени. Инцидентът скъсява живота на потърпевши и на очевидци. Преди години на 7 юни 2022 година, преди 4 години, преди 3 години и половина по-точно, този месец на 7 юни ще станат 4, се беше ударил влак 7623, който пътува от Видин за София. Загиват двамата машинисти, единия мисля, че беше Пламен. Единия загива на място, а другия е жив. Другия беше жив и по-късно загинал и той. Може би на път за болницата. Локомотив 44 локомотив 44-158 с влака 7623 на неохраняем прелез удря камион, който пресича неправилно на прелеза на неохраняемия прелез, при което загиват двамата машинисти на влака и шофьора на камиона. Ето как са щетите на локомотива на гара Орешец. Имало е и доста трагедии. Даже имаше и преди години влак беше ударил снегорин на прелеза на Беримевци. Имаше ЖП линия Беримевци Подуене разпределителна и влак беше минал по нея товарен 45-163 с празни 28 празни товарни вагона. 45-163. След което удря снегорин на Титан, който е преминал неправилно на прелеза. Преминал е грешно на прелеза и удря чистотата. Камиона снегорина го удря локомотива. След което там шофьора на снегорина умира на място, а двамата машинисти са ранени, а по-късно единият машинист, който се казва Бисер Георгиев, умира от раните. Имаше и влак, където се беше запалил Сименс Дезиро от Ботево от Благоевград, мисля, че до София. 30013 мисля, че беше. 31014 мисля, че беше. И беше Сименс Дезиро с 4 вагона от 2008 година. И той удря тир преди спирка Мурсалево и след което оттам се запалват и двата, но са живи и здрави всички. Преди няколко дена, на 4 април 44-160, той преди няколко дена заради скална маса
заради скална маса беха дерайлирали 44-191 и 44-204 локомотиви. 44-191 беше на влака близо до Траявна, може би. Каква? Мисля, че беше по линията Русе-Пловдив. Локомотивите. Снегоин. Беше ударил скала. Същото може да се каже и за 4490, който идва с бързия влак от Кулата за София и малко преди Черниче, и нали след като излиза от тунела и удря скална маса, след което е бракуван и навязан. Същото може да се каже и за 45-152 и 45-156, два локомотива. 45-152 и 45-156. Датата е 4 октомври 2010 година и е някъде около 7 и нещо сутринта. Тогава оттам неправомерно е издаден сигнал на влак служебен с един пътнически вагон, който е служебен на БДЖ, и 45-152 е локомотива начело на влака. И той тръгва от гара Драгоман като неправилно издадена заповед от ръководителя движение. А срещу него идва локомотива 45-156, който е с бързия влак от международния бърз влак от Белград за София. Той върви с 62 км в час. След което машинистите на локомотив 45-152 са се опитали да спрат, но удара обаче е бил неизбежен. След като се ударят двата локомотива, са бракувани и навязани. Сименс Дезиро също са се палили, доста локомотиви дерайлирали са били. 44-202 се беше палил в 2023 година на ЖП гара Тулово, но все пак ЖП гара Тулово, Дъбово. 44-117 също се беше палил на 2 км от Стара Загора. А машинистът е бил Ивайло Марков, който се беше оказал, че е бил в съдебен спор, участваше по Нова телевизия, но това съвсем е друга тема. Локомотив серия 43 също се е бил палил. Запалвали се кафили не локомотиви. Този вагон зад мене, където го виждате, е цистерна, който дълги години седи на гара Куаило и е пред охрана. Той се води охранител цистерна. Като дойде композиция с цистерни на първи коловоз на гараж, и той винаги е пред тях, за да не може да излезнат те от релсите, а той пръв да излезе. Такъв вагон цистерна трябва да го боядисат в бяло и да е празен и да се направи атракционен влак. Атракционен влак би имало. Може и атракционен влак да има сега. Само че атракционен влак, който иска да наеме влак, може да наеме някой влак, що не? Ама то ще е много пари, ще струва. Значи, дори няма да разрешат, но това няма... За атракционните влакове няма да разрешат май да се използва линията за световрачене. Тя един път се беше използвала за атракционен влак, но това съвсем е друга тема. Тя сега ще се използва редко. Кога има товарни композиции, нали? Вече направиха уж, приключиха, довършват ремонта на Централна гара София, приключиха и вече не минава без световрачене.
цистерната е на Bull Market. Хайде, чао, абонирайте се. После ще направя лайв.